Здравейте! Вие отново сте с предаването Ловци на легенди. Аз съм Робин и с мен е моя колега и приятел Стивън. Hello! Отново сме в България, отново в село Мрачни дол в югозападната част на страната, за да проверим поредната българска легенда, че именно тук, в това село, се употребяват най-лютите псовни в Европа. Доста сериозна претенция. Стивън, да опитваме ли? It's okay? Yes. One moment, please. Предупреждавам ви, този експеримент е изключително опасен. Не се опитвайте да го повторите в квартални или домашни или съседски условия. Стивън? Yes? Are you ready? Yes, I'm ready. 3, 2, 1, go! Hi! Hi, how are you? Абе, той щупи ракията! Абе, ей! Няма да щупи! Чува се дори през антифоните. Чува се през антифоните. Да, наистина, оказва се, че легендата е вярна. Най-лютите псовни в Европа се използват в село Мрачни дол. Приятно вече бяхме заедно. До следващи срещи в Ловци на легенди. Ей! Чакайте, хора! Чакайте, бе! Чакайте, това е за телевизията, бе! Не!